Фидели. О, Ангеле, утре Боб да сложи ли бе? Ангеле, Боб да сложи ли утре? Да еде ба, Ангеле, да еде ба. Яш. О, не, аз не искам. О, аз не искам. Не, Ангеле. Аз не ми се еде. Ай, не ми се еде. Ай, аз не искам. Яш бе, аз не искам. Да еде, да еде. Да еде. Абе, Ангеле, яш там, Ангеле. Ти баре много съм уморена. Хато маро. Хато маро. Аз не искам. Да направим ли Бог вкъщи или така? Не имаме вкъщи. Утре взема те. Имам картофена. Аз маро. Да гледа да утре да направя картофена. Бабата да нима хляб? Аз купих те. Нямам дом. Значи Мари. Аз тази купих. Купи, аз си донесох на баба. Ти, значи. Аз не искам да ям бе. Мама, компот ли са пия, ама дали имаме ни компоти бангали вкъщи? Бектридин, искам да правя сливи компота, ама. Ягоди. Ягоди ми са еди. Само. Аз не искам, Купих ли хляб? Аз картофена манджа ми направя утре с зелен лук вкъщи. Керешкара, анкера, манджичка. Вземиш? Вкъщи ще направя утре. Манджа. Ще хапна малко, ще цепе дърва. То се даде дърва на тебе. Чина, лео, каш. Една мица. Соя. Гладно живеш си. Аз не съм гладна, аз къщи хапнах. Само ще пия вода. Ще пия вода, ще взема на плащ. Да иде бабата, ба. Не. Ница, вино. Вода ще пия, вода. Не мога. Не отзивам. Не мога. Не утре. Вода ще пия, жадно. Раздах там с вода. Добре? Вода, дет напълних вода. Вода, дет напълних вода, ще пия. Не искам, Ангеле, изгорена съм. Милица. Вилица? Махала ки Бобо, смехал човек. Да има бе. Тези черги бяха насрани. Всички те в пералната ги сложих, другите долу в чешмата, там е седнало така се завила баба. Това сами, абе. И аз си града.
Аз болен с какво? Ама не ми говори за тях. Но... Но... Виж, бабата е чушки има. Чушки е люта. Тук бабата има чушка, тук яде. Чушки има тя бабата. Люте са много, ама. Как почи? Не, седи в кни. Тя утре ще го яде. Има там в една турбичка. Мук, колка. Абе, мука, хави пори, мук. Утре ще го изям. Гледай там на Я хляб. живе? Ме нахава, не. Абе. Бе, пае, пава. Нека е пердон, пае. Ще там. Чушки, ма викам, бабо, яш чушки. Ще ям. Той? Ну, какви чушки? Не, вън има в них, в кошница. Пълни. Точно не. Бам, служи на хляба, ще търси, баба. Ще го вали. Не, каза, ще го ям. Не. Имам... Не. Мехал, бе, ангели, да седи на бабата чушката. Аз така утре ще хапна, вика. Утре сутринта ще го сложа. Казах на бабата, имай кремише да еде. И се. И тия бън. Не се ми уморена. И тия. Колко си? И се. Айде бабата. Бабата обича много чушки, виде. Ой, анхал. Махал, прям махал. Да еде, а? Да. Днеска се заръбах за хляба и коли, аманги маро, каманги лис. Андом лаки маро. Аз взема хляб. Джават вика, Албено вика, видях вика бабата беше гола. Тук така. Не било. Абе, Джават е видя. Джават ми каза. Но. Няма кухамно, видяла я. Гола беше с черга, вика. Паднала там, вика. И аз сутринта дойдох, бабата вече там не може да стане. Ой. Аз я видях. Бабата там беше, ангели. Тук беше бабата. Виж, къде беше бабата? Аз идвам. Тук беше бабата. Бабата дете, тук беше. Тук седнала, завила се. И не може да стане. Оттам я изкарах бабата дете. Вика, иска пилна тук. Вика, майде в банята. Това е тук вътре беше. В родата се е забила, така си хванала ръцете. Викам, сори тук, че ви висок. Къде му пашия? Вика, аз тук спах, вика. Не да знам. Какво е станало? Отвори вратата. Видях бабата. Не. Да. Там я видях. Блин, децата. Много тяло. Не знам къде е спала. Там ли е спала бабата? Сяда. Исуски дошъл, таки шивяло. Не, обича. Обича, ама не може да стане. Аз не се добре бали. Но да не, да се яди. Остави на нея лютеница, тя обича лютеница бабата. Утре ще нарежа сирене там. Сладко-младко да еде. Сирене ще нарежем да еде. Мартини, мама не еде. Утре мартини ще вкарам бабата. Колко време са там? Не са развалени, ама... Не, маши. Машините? Маши яме? Аз не пишам. Не. Гладно. Пизда! Хан Маро? Назме? Яш? Няма да е дано. Не искам уморена съм нищо. Не искам, бе. Днеска много вода му седи изморена. Но беха така, дойдох от бабата топло. Вода нося закъснях. Хамаро. Направи бела бабата. Хубаво. Бе, стенка.
бабата направи дела. В туалетната имаше. Изми бабата. Аз съм не там, Панталоните. Гледам бабата. Замана чергите. Изпраги на пералната я. да спи. Замана. Завила ги така, викам, бабо, какво правиш там? Дай, викам, на чергите, изпраги. Кажеш, луте по-десала, знаеш къде е? Ето ще да я остави бабата. Да иде там. Ако ни еде, няма да има сила. Това е. Да иде там жената. Да има хляб, млякото има, да иде. Кремише ще еде, каквото иска това да еде. Сладко да еде. Да иде там. Не чуеш. Не хап, бе. Тя се еде хляба? Да. Но има ли? А? Домати. Тя го свършила, ба. На чия домати? Тя го изяде. Да продам домати. Нямам пари да я купя домати. Взимате. Ако имам пари, ще я купиш домати. Тя много еде домати. Взема. 2 килограма взема. Ако имаш пари, купи. Доматито тя така го еде. Видя ли на стола? Седна, давай, сол, хая. Взема много 2 килограма. Ако имаш пари, купи. Това може... Тя го изяде. Слушай. Днеска като дойдох, тя изяде доматито с хляб и чушка яде. Да. Хая. Бля, направи мръсно там, измилиш. Нищо. Сола беше мръсен. Ой, халап е, Маро. Този хляб е хубав. Откъде е този хляб? Мизия. Сериозно? Не съм главно. Аз ядох днеска хляб, ама много топло ми беше. Седнах е тук с бабата. Бабата там беше седнала, аз донесох тубите вода. И викам, кофите да напълня, бидона го изхарчих. Викам да напълня кофе, мофи, туби, муби, таката ще дъмне. 2 туби вода и напълних студено, да има там. Но винаги. Нади. Бъдат същите. И това е котарак. Дори памперица, сама се е сменила, сложила го на легена. Не, че то го извари. Няма земи. Не да къде. Шупат. Ето ли маскара? Маскара? То черния ли? Да. Земи няма да даде. На мен ми се еде грозди. Да има пари да си купя грозди. Грозди, ябълки или така плодове да ям. Ще си купя другия месец. О, грозди направо нашко хубаво. И бабата обича грозди. Не. Да го пребера. Не. Кой иска се течина? Не. Да го пребера? Хляб искаш? Да. Взема къде? Айде бе хляба, дето и купих на бабата. Малко не. Малко искаш? Да. Ето. После го затвори, ама. Няма как не малбена. Аз няма да ям. Яш после го затвори. Що е затвори? Ще го слагам отгоре. Я видя какво ти е. Няма чулоки, да. Чего трябва пак? От търгова ще купи на нея. После дай да ги фърляме на коша. Утре аз буклука ще фърля.
Друго кое? А бабата яди, аз се сложих. Айде бабата. Това може да я направя вкъщи. На керамския. Наде. Не искам ангели, уморена съм. Не ми се еде ангели, уморена съм. Краката ме болят. Много вода носих днеска. Видя ли то дете? Кофе ти пердон. Викам, ади за бабата вода да има. Аз не носи тебе. И носиш. Кофе ти всичките напълни. Всичките. Тубите пердон. Няма да имат вода. Какво да направя, ангели? Какво да направя? Викам на чешмеджета, защо не пускаш водата? Ами канала спукам. Мисля, не. Това. Ангел, намежи ме на селика, бе. Нема. Чешмеджета казаш, има вода. Няма. Защо? Няма. Е, така една седяща. Има шейтан? Ангеле, ги лазицка, ще купувам ягодика с пари. Изгубим, бе. Много са скъпи. Бе, аз тази колко бъдеш това? Ето има милиони. Ах, ягоди да има Франция. Яш. След това няма кой струва. 23, не.